Добър ден. Добър ден. Я инспектор Иван Иванов. От инспекция да види дали на вашите пациенти психическо състояние е подобрено. Добре, заповядайте. Кой си ти? Аз съм Сталин. Това не става. Полут е от жена ми. Кой си ти? Аз съм Сталин. Мале! Кой си ти, бе? Аз съм Сталин. Майко, писнава тия Сталин, че си днеска. Влез! Другари от директор, защото къде си мисли да станем? Аз съм Сталин!